Здравейте отново в канала ми. В днешната тренировка ще направим златната тренировка заедно с Михаела. След като включваме и жени, много от вас се притесняват дали могат да тренират калистеника, ако не са мъже. Това няма никакъв проблем, просто трябва да имате желание и да започнете от някъде. В днешната тренировка ще ви покажа упражнения, които може би за вас ви се струват трудни, но аз ще ви ги улесня. Ще ви покажа различни начини, по които можеш да въведеш човек в това дадено упражнение, като например женската аудитория. Много от жените се мислят, че не биха били годни за да правят този спорт, но аз ще ви покажа обратното в това видео. Първото упражнение, което ще направим, е набирания. Михайла ще започне, аз ще я следвам. Всеки от вас трябва да направи по 5 серии, в зависимост от вашето ниво. Ако може да правите 5 серии, супер. Ако не, 3, около 5 до 12 повторения. За тези, които сте по-начинаещи, 5 повторения. За тези, които сте по-напреднали, по 12. Да, пробвай се. Добре. Браво, бе. Три, добре. Тук може да спомогнеш от краката. Ами лек подскок. Първо краката, така. Малко ти помагат, не чак толкова много, да. Всеки колкото се нуждае. 5, достатъчно. Добре, айде и 6. Добре, сега съм аз наред. Целта е да ги правим чисти, без значение от количеството. В тази тренировка е важно качеството. Аз ще направя 12. Абе, колко ни е времето? Ще сложим минута и половина почивка от този момент. Между минута и половина до 2 минути почивка, за да не изгубим ритъма в тренировката. Втора серия. Както виждате, супинацията е много по-лесен хват. Краката са на земята. Това улеснява упражнението. Опитай се главно да вложиш сила с горната част на тялото, не чак толкова с долната. Една от другите тънкости на златната тренировка е, че можеш да се играеш с всякакви видове хватове. Примерно, на първото видео направих с пронация, сега ще го направя с неутрален хват. Винаги се опитваме да поддържаме ретракцията в гърба и депресията от рамото, за да може да активираме правилно самия латисимус. Сега, друга вариация за женската аудитория е с скок. Когато имате от някъде, където може да скочите, или лоста е достатъчно нисък, за да може да отскочите от земята, между 3 и 5 повторения, айде. Пробвай се колкото можеш. Самият скок ви помага да започнете набирането и е по-лесно да се наберете, ако вече ръцете са ви сгънати. Ако започвате от най-отдолу с изпънати лакти и изпънати рамене, е много по-трудно. Успявам да задържа
повторенията с 12 повторения. Това е трета серия. Имаме още две. Както виждате, сменям хватовете, това прави упражненията малко по-сложни. Ако се придържаме само към един хват, той ако е прекалено сложен и не можете да правите упражнението по правилния начин, трябва да направите вариация, която ви е много по-лесна или малко по-лесна, за да може да влезете в рамката на 12 бройки. За мъжете е около 6 до 12 бройки, за жените 3 до 8 бройки са достатъчни. Дръж се и скочи. Едната ръка на ластика. Да, и скачи. Така. Това е най-лесният начин. Ама с другия хват. И с това може. Това е другата вариация. Да, гледам, че ти е трудно. Смени на супинация. По-добре. Давай. Така. Браво. 2 повторения. Това е другия начин да се улесните упражнението с ластици. 4, браво. Ако можеш още 2, давай. 5. Добре. Давай последно. 6. Така. 6 са супер. Сега ще ви покажа на хълки с завъртане на самия хват. Почваме от пронация и завършваме с супинация. Това натоварва много повече бицепса, след като имаме ключов елемент за въртане. Няма проблем, ако трябва да се починем долу, за да си поемем малко въздух и все пак мускула постоянно е стегнат. Ако го правим продължително, почивайки се в разтегната позиция, може да ни позволи да направим още 1, 2, 3, 4 повторения отгоре, което ни е макса. Сега пета и последна вариация ще бъде с лек отскок и бавно слизане надолу. Ползваме екцентричната сила, тая, която мускула ни е стегнат, и бавно разтягаме. Скок и после сваляш бавно. Не е задължително да отскочиш и после да се донабереш, а направо скочи и в набрана позиция, да, и слизаш бавно надолу. Колкото можеш. Така. Да, и още 3 пъти. Така. Бавно разгъваш лактите. Да, вече става трудно. Последно. Да, последната може да изглежда така, но не е проблем. Трябва да я спасите от момента, в който можете. В момента за последната серия ще направя широк хват. Той влиза много повече в гърба, отколкото в ръцете. Не трябва да е прекалено отворен, за да не се навредите в рамото. Вече усещам умора. Като за пета серия. Изгубих бройка, ама май са 11. Айде още едно. Добре. Направихме 5 серии, следващото упражнение ще бъдат кофички. Следващото упражнение ще е кофички. Правим 5 серии по 8 за жените, ако можете. Всъщност между 5 и 8 за жени за тая тренировка като повторение на упражнение е идеално. Точно така, слизаме до 90 градуса, ъгъл на лактя и рамото и изпълваме лакти горе. Браво е, машина!
този случай, за да има малко разнообразие в тази тренировка за мъжете, ще добавя кофички на прав лост. Те са доста положителни и спомагащи, за когато правим силово. Все пак това е последната фаза на силовото след обръщането. Правим около 15 повторения. Не успях да ги броя, защото говорех, но мисля, че станаха около 15. Толкова са. Да, е машина. Другата вариация за женската аудитория, всъщност не само казвам женска аудитория, защото много от жените си мислят, че не могат да правят тези упражнения. Това е и за начинаещи, без значение от пола, дори от възрастта. Слагайки единия крак зад теб върху друг лост, улеснява много самото упражнение, така че това е вариация, която ще ви помогне да направите ковчките по-лесно за напред. Друга вариация на ковчките са взривни. Просто слизаме малко по-бавно, когато се качваме, избутваме. Ако може да отлепим ръцете от лостовете, супер, ако не, не е проблем. Стягаме глутеуса, за да няма такива неща нагоре. Следващата серия, след като се качите на успоредката, краката отиват отпред. Да, отива малко по-назад, за да може петата да е там. Точно, да. Супер! Ако много въдърпа задното бедро, може да сложите и двата крака. С един крак е малко по-трудно, с двата крака е по-лесно. Да. И това е упражнение, което ще ви помогне да направите ковчките за в бъдеще, ако все още не можете. Така, следващата вариация ще бъде с ластик, ковчки с ластик. Малко по-лесно е. Ако се го сложите около коляното, ще ви е малко по-трудно, защото напрежението от самия ластик няма да е толкова. Ако го сложите на краката, ще ви помага много повече. Така, по този начин може да направите ковчките с по-малко усилия, след като ластикът ще ви помогне да се изправите много по-лесно. Винаги се целим да направим правилна форма с лакътя и рамото на 90 градуса, да натоварим правилно всички мускули, които играят роля в това упражнение. Сега ще ви покажа руски кофички, които не са много лесни. Веднъж схванете ли техниката, не е чак толкова трудно, но те ще ви помогнат да направите силовото, защото симулират точно упражнението, когато отиваме напред, за да се качим на силово. Гледам да вляза в диапазона от 15 повторения. На ковчките може да се почивате горе на позицията с спънати лакти, да си поемете малко въздух и да довършите повторенията, ако не може да ги направите от раз, и ви остават около 4-5. Сега ли да снимаш как се качи? Да. Все пак, докато се качиш до там, и това си е тренировка. За някои хора самото им качване е едно повторение от качване на успоредка. Нали, самото упражнение. Така, последната вариация
ще бъде кофички на прав лост. Все едно правим лицеви опори и крака ни е отзад. Също, което правихме на успоредката с двата лоста, само че на един лост, и в този случай ползваме задния лост за опора. Имаш ли значение хвата? Ами може пронация, може супинация. Супинация е по-труден хват. Така го правиш добре. А в случай, че искате да си усложните упражнението, вместо да слагате еластика долу върху краката, го слагате горе върху трапеца и правите кофичките с ластик, който ви дърпа надолу, вместо да ви помага да отивате нагоре. И това е пета вариация, пета серия от кофичките. Втори блок е довършен. Първи блок беше набиране, втори блок кофички. Сега трети блок набиране под наклон. За тази работа ще ползваме тройната успоредка. Ако нямате достъп до тройна успоредка, където можете да го направите, дали било на маймунските лостове, на хоризонталната стълба, без значение, ще ползваме ръцете си от едната страна, краката ни ще бъдат от другата страна, последния начин. Ето как се чупи телефон. Къде стенката? Много хора са чупили телефона, докато са правили предна везна или дадени упражнения в калистениката, в които поставят тялото ви под хоризонтална позиция. За мой късмет имам протектор и кълъв, така че не забравяйте като мене да си махнете телефона от джоба, освен ако не е защитен. За по-начинаещи вариацията, която Михайла ще ползва, е следната. На два лоста слага си ръцете на единия и с гъвката зад коляното на другия лост и се набира. Правим по 10 повторения на това упражнение, ако можеш. За начинаещи между 5 и 8 повторения на серия. След като правим 5 серии, има доста голям обем от повторения в цялата тренировка, така че кой колкото може. Друга вариация, за да си усложним живота с това упражнение, е да задържаме 2 секунди на всяко повторение. Тоест с набирането държим горе 1, 2, 1, 2 и така до 10 повторения. Включвайки изометричната фаза в дадените упражнения, прави така, че мускула да се развие много по-стабилен, вместо да ползваме този моментум от инерция с разтягане и стягане, задържайки след стягането, позволява на мускула да се стегне много повече от обикновеното. За по-лесно изпълнение на даденото упражнение ще го направим на по-нисък лост, ама трябва да стъпиш по-назад, защото сега се набираш към главата. Трябва да се набираш към гърдите. Да, ретракция на гърба, точно. Когато се набираш, лоста трябва да е под гърдите. Да, малко. Сега си по-добре. Опитвай се да се набираш по-близо с тялото до лоста. Ако не можеш, това означава, че трябва да стъпиш малко по-назад. Може и да сгънеш коленете. Я ги сгъня. Да, таза нагоре. Сега пробвай така. Точно, да. Това е много по-добре, отколкото да се мъчиш
да правиш упражнението по по-сложен начин, но да не ти се получава както трябва. Ако нямате достъп до тройна успоредка, но имате достъп до маймунски хоризонтални лостове, това може да бъде едно от местата, на които може да направите това упражнение. Малко са ми дълги. Аз съм нисък за това разстояние, така че трябваше да вложа повече сила. Не беше пълноценна серия, така че ви препоръчвам да го направите на някое място, където не стигате с зор до по-далечния лост. В този случай аз, за да се довърши серията, трябва да го направя отново на тройната успоредка, защото това беше прекалено разделено. Нема главата. Ти не я удръщи се. Не си толкова високо. С моите 1,56 м минавам. Това второ или трето беше? Второ. Втора серия. Да. За мен трета. Ти направи две. Сега това ще е третата. Да, опитай се с изпънати колене. Ако не става, ще ги сгънеш. Изпъни с коленете. Еми на пети. Ей това е, да. Сега се прови. Точно, да. Това е добро изпълнение. Колкото по-надолу се хванеш, толкова по-трудно, ама там ти е перфектно на теб, като разстояние. Браво! Дори да не направиш 10, не е проблем. 6 до 8 са добре, като повторение на серия. Дърпаш колкото можеш близо до гърдите. След като направихме на прав лост и си поставихме краката на по-предните, сега ще го направя на два лоста на успоредката на тръбите и ще се сложа краката отпред. Пак на височина. Ако нямате лост отпред, може да отидете по-назад, да сложите петите върху лоста и пръстите. Следващата вариация ще бъде като по-предната, но с супинация. Дигне таза. Да, сгъни с коленете по-добре, защото с спънати колене е трудно. Малко по-напред, таза нагоре. Така, сега се набирай. Точно. Айде да видим дали ще успееш 10 повторения с супинация. Това натоварва повече бицепса и не чак толкова задно рамо, но ако се стегнете правилно гърба, също го натоварва както се трябва. Давай хубаво догоре. Така, вдишай долу, събери въздух и издишай докато се набираш. Така. Това позволява да се набереш малко повече. Я видим, ако го направим с краката малко по-нависоко, защото сега този лост е малко по-надолу и малко по-широко е. Всъщност това ще влезе повече в гърба. Само да направя хубав хват. Да, това е повече за гръб. Да, сеща се как през самото стягане, след като е леко извъртян самия хват и е малко по-широко, плешките играят по-голяма роля. Пробвай се сега и ти. Малко по-назаде. По-назаде. Още назад. Да. Няма да ми е удобно въобще. Пробвай. Сега трябва да тестваме ограниченията ти.
Добре, може би ти го направи с сгънати колене на сгъвката на краката. Да, точно там. И пак ще имаш по-голям наклон, но с сгъвката зад коленете върху лоста отпред. Там да сложиш сгъвката на коленете, да. Ама тогава не мога да се хвана чак. Чак там няма да се фанеш, по-наблизо ще се фанеш. На тази сгъвка точно, на наклона. Служи хубаво сгъвката. Така. Пробвай сега. Добре. Всъщност много добре. Усещаш ли повече гърба? Да. Браво. Това не е никак зле. Влиза повече в гърба. Като за начинаещи това е вариация от това упражнение. Набирания под наклон. Следващото упражнение, четвърто упражнение. Аз като стигна до тук вече съм уморен, но от тук волята трябва да надделее. Диамантен и лицеви е по принцип упражнението, но може да правите която и да е вариация на лицеви опори, стига да я правите правилно. В този случай, аз ако добавя малка пауза долу на самата лицева опора, правя упражнението по-трудно. Гоним около 15 повторения на серия. Също така 5 серии. И в зависимост от нивото ви, минимум поне за да имате някои подобрения по тялото, нали, физически и да усещате сила и издръжливост, трябва да направите поне 3 серии или 3 рунда в дадена тренировка на упражнение или на серия от упражнения. Ако е под 3, трябва да правите различни разновидности на почти едно и също упражнение, за да може тялото ви да свиква на напрежението. Сега да видим женската аудитория. Така, ако трябва да прави нормални лицеви, без пауза. Браво! Не е задължително да правиш 15. Между 6 и 12 пак е добре. Все пак имаме 5 серии. С времето ще се научите как да дозирате правилно енергията си и да я разпределите по подобаващ начин през цялата тренировка. Да. Нормално ли? Да. Няма да показваме някакви вариации. Хубаво, чакай. Айде ще им покажем. Добре, дай на колене първо, после сластик. Една от вариациите за лицевите опори, ако не можете, ще бъде на колене. Прибери таза. Така. Давай. По-напред с ръцете, защото дупето стърчи. Давай надолу с цялото тяло. Сега си права линия. Браво.
По този начин ни е по-лесно да правим лицевите опори. Както виждате, лактите са на 45 градуса, раменете напред. Идеална лицева опора за начинаещи. Добре, сега ще пробвам Smelling Salts от MG12. Никога не съм го нарисал, често казано. Уау! С това мисля, че ще направя 50 повторения на лицеви опори. Всъщност, като за издръжливост, това не знам дали работи, ама за шута, който се нуждаеш първоначално, бих казал, че работи подобаващо. Още ми стои миризмата в носа. Едно продуктово позициониране. Да подкрепяме българските марки. О! Мисля, че това беше 15. Изгубих се бройката по едно време. Така, този, който не може да прави лицеви опори, се слага ластик около таза. Ако имате трудности с таза и не може да го дигате, избутай надолу малко ластика, така, за да може тялото да ви е в права позиция. Точно. Това ще ви помага да направите лицевите опори много по-лесно. Айде сега да им покажем около бюстието, около бюста, около гърдите. Да, я знам. Сега. По този начин лицевите опори ще са много по-лесни за горната част на тялото. И ще ви помага да се качвате след лицевата опора много по-лесно. Точно. За да имаме повече вариации в лицевите опори, диамантените по принцип ви снабдяват с много повече пауър и сила. Аз ще ви покажа на прав лост на тройната успоредка като разновидност, която можете да правите в площадката. След като скочите, слагате краката отзад. Може като за диамантена лицева да съберем ръцете, а ако краката са по-разширени, става по-лесно от към страна на равновесие. Ако краката са по-слети заедно, е по-трудно. С повторения, това е четвърта серия, оставяме още една. Така, следващата вариация, която е по-лесна, е под наклон. Колкото по-висока е основата, на която се слагате ръцете, толкова по-лесно. Също така зависи от вашия хват, ако е по-широк е по-лесно, но сега ако Михайла си събере ръцете, ще ги направи много по-трудни, като диамантените лицеви, само че под наклон. И този наклон ръцете са по-нагоре, което е по-лесно, ако ръцете са по-надолу. Гачи вятъра излезе. Добре, сега като последна вариация ще направя лицеви с пляскане или взривни лицеви, за да ми е по-трудно. Добре, това беше пета и последна серия от лицевите опори. Следващото, което ще направим и с което ще завършим, е супер серия от сгъвания за бицепс на TRX
или халки, или ако в случая нямате достъп до халки или TRX, на успоредка и последвано от екстензии за трицепс. Другата разновидност, която може да направим, е на паралетките. Все пак Михайла може да прави лицеви опори, но ако ви е трудно, може да го направите на колене или с ластика, както по-рано, или с височина. Като за последна серия Михайла все още има сила да ги направи нормални, а както виждате, височината на тези паралетки не е много голяма. По-близо е до земята, така че е по-трудно и по-близо към самата лицева опора. Браво, бе! Така, дойде време към последната част, която е сгъвания за бицепс, последвана от екстензии за трицепс. Сгъването за бицепс е много специфично, след като някои хора не го правят правилно. Таза трябва да е нагоре, с изплъчени гърди постоянно и раменете надолу. Тоест, изплъчваме гърди, раменете надолу, таза навътре и напред. Когато сгъваме, завъртаме ръката около TRX-а и лактите остават напред. По този начин натоварваме бицепса най-вече. Също така и предмишницата играе голяма роля. Ако искаме да затрудним упражнението, просто трябва да стъпим по-надолу. Колкото по-надолу стъпваме, толкова по-трудно става упражнението. Не трябва да се го правите невъзможно, но нито пък прекалено лесно. Вие трябва да прецените колко надолу или колко нагоре трябва да стъпите и със самото сгъване на бицепс трябва да го стегнете, да не е отпуснат и да разчитате на гръб или предмишница. Правим между 15 и 20 повторения, след като ще бъде последван от трицепса, ръката ви тук ще гръмне. Гаранция. Така, за екстензиите за трицепс също така зависи колко нависоко или колко ниско слагате ръката. Ако ръцете са ви тук и правите екстензията за трицепс, това може би ще е прекалено лесно за напредналите. Това е само за начинаещи. Колкото по-надолу, толкова по-сложно става. Така че също така трябва и краката да се мърдат назад. Не е само да слизате с ръцете, защото тук таза остава назад и все не правите нищо. Тялото трябва да е постоянно в изправена позиция, докато ръката ви слиза и краката стъпват по-назад. Така аз ще го направя на почти най-долната позиция. Правим по 10 повторения. И така, след още 4 серии завършваме тренировката. Добре, сега Михайла ще покаже малко по-лесна вариация. Краката по-назад, лактите отпред, точно така. Виждате при самото сгъване лакътя как остава пред тялото през цялото време. Никога не минава границата от гърба назад, винаги стои отпред, за да може да се съсредоточим към бицепса. Като за начинаещи не гоним високи бройки, а качество. Преглътнете егото си и не стъпвайте прекалено надолу. Стъпете достатъчно назад, колкото да сте стабилни и да изпълните упражнението по най-правилния начин. След време може да правите повече повторения, но за сега е важно да го правите добре. Директно отиваме към трицепса. Може от тази страна да го направиш. Да. Да, там е добре. Като за начинаещи малко по-горе. Сега с лактя, сгъваш лактя, избутай протракция на гърба. Раменете няма да са заедно, гърдите навътре. Таза навътре. Така. Точно. Сега позицията ти е много по-добре. Идеално. Слизаме с лакти и избутваме от трицепса.
Така, сега ще ви покажа едно малко по-сложно изпълнение на това упражнение. При самото сгъване не трябва да сближаваме максимално TRX-а, а леко да го раздалечим и след самото сгъване да задържим с кокълчетата, докосвайки гърдите. Ето вижте. Защото ако доближим двата края на TRX-а, е много по-лесно да сгънем. Ако ги раздалечим, е много по-трудно. Разликата е огромна, а ги дали само сантиметри. С самото задържане тук бицепса направо пръска. Не знам дали ще направя 15 бройки, затова стъпвам леко назад, за да може да имам повече издръжливост и да се свърша 15-те бройки. Дишането е много важно. Дишваме, когато стягаме, издишваме. Добре. Втора серия за трицепс. Този път отидох до най-ниския лост. Много по-трудно е, но пък трицепса, който ви оформя, няма друго упражнение, което да ви го оформя по същия начин. Дай да им покажем сега другата вариация, на която коленете са сгънати и слизат малко по-надолу. Да, точно. Изпълни таза назад, т.е. нагоре, да. Точно. Сгъвайки леко коленете, улеснява малко положението, ако не искате да стъпвате толкова назад. Тоест, имайки краката, сгъвайки коленете, е по-лесно, отколкото с изпънати колене, но зависи на разстоянието, което краката са сложени. Тоест, ако краката са ви по-назад и са сгънати коленете, е по-лесно, отколкото ако коленете са сгънати и краката са по-напред. Но, ако коленете са изпънати и сте стъпили по-назад, е по-лесно, отколкото ако коленете са ви сгънати и по-надолу. Надявам се да сте разбрали смисъла на това, което тук ще казах. Ами, значи главата трябва да ти влезе под ръцете, да не е над ръцете. Да, на долния лост. Точно, да. Ей, това е. Екстензиите за трицепс се правят така, защото ако гледаш нагоре, най-много да се удариш челото или носа или зъбите. Браво, много добра корекция с таза. Стягай корема. Дори да не направиш много бройки, няма проблем. Колкото можеш, стига да са правилни. Браво. Добре, още една. Последна бройка. Това е трета серия. Нямам много друго какво да добавя. Сега само да не се изгубя бройките докато говоря. Да. Ще направя малка паузичка през всяко повторение, за да ми е по-трудно. Мисля, че обясних всички детайли за това. Когато слизаме, никога не слизаме така и после се качваме така. Таза трябва да стои на едно и също местоположение и само ръцете играят в ролята на сгъвачи, разтеглачи. В ролята на разгъвачи, разгъвачи. Тук вече почвам да събирам крайниците на TRX-а, защото ми е много трудно и не мога да го направя както трябва, ако не ги сближа. Това улеснява малко повече упражнението, но не баш.
Ако някой се чуди как съм направил тия бицепси, това ми е топ от любимите упражнения за бицепс. А спрямо трицепса, вече го виждате. Ой, още 2 серии, леле. Нека стигна от тук и вече само волята ме поддържа да продължава до край. Защото мотивация не че ми липсва, ама вече тялото като е почти разгубено, просто трябва да го изтискаш. Браво, бе! Давай! Добре, това беше последно достатъчно, да. Ей, 10, супер! 10 са стабилно число. Браво! Ако техниката на това упражнение е правилна, не е чак толкова трудно, но наистина трицепса трябва да ви е доста добре подготвен. Ако трябва да направи няколко долу и след това направи горе. Да, това ще е като дроп сет в калистениката, от по-сложно към по-лесно упражнение или вариация. Вместо да сваляме тежести, дропсета в калистениката е да направиш по-лесна вариация на едно и също упражнение, ако вече мускула не те позволява да направиш по-сложната вариация. Това е четвърта серия. Почти сме грох. А, да, един друг детайл. Ако сте на пети, е по-различно. Ако сте на цяло ходило, е по-различно, така че това, което е по-трудно е на пети, защото нямате толкова стабилна основа. Когато сложите цялото стъпало, основата е по-стабилна и е по-лесно. Затова, ако искате да си усложните живота, дигате пръстите нагоре и ползвате петите като опора. Още едно. Едно от другите важни неща, докато правим повторенията, е симетрията в тялото. Да може да използваме мускулите по най-правилния начин, без едната страна да прави повече усилия от другата.
Някой път е неизбежно, защото всеки един от нас е асиметричен и едната ни страна е по-силна от другата, но опитайте се да се съсредоточите, да влагате сила по един и същ начин с левия и десния полюс едновременно, освен ако упражнението не изисква да правите повече сила с едната страна, отколкото от другата, като едностранните упражнения, примерно арчер, стрелец, набирания или лицеви, тайпрайтер, машинописеца или набирания или лицеви с една ръка. Стъпим малко по-назад. Айде, още 3 повторения. Браво. Сега тук 5 долу и 5 горе. Да. Дигни таза, Иво. Много добре. Добре, ако ти е трудно, сфани за горния лост. Няма нужда да го мъчим. Ако не става, не става. Все пак това е предпоследна серия. След цялата тая тренировка. Много добре, че издържаш до 5 серии. Това не е никак лесно. Вече последна серия, 5-та, завършваме тренировката и се ходим. Пълно съсредоточение за последната серия. Набери се силно. Силно, давай. Държате, давай. Тренираш ли като бък? Още 2. Добре. Изцелихме се. Това беше златна тренировка от мен. Сега, ако искате да имате подобрения, трябва да надграждате всеки път, правейки разнообразни вариации на всяко едно от дадените упражнения. Да играете с темпото на упражненията. Също така да спазвате определено време почивка между сериите, за да може да извлечете максимума от тази тренировка. Направили 4-те серии. 3, 2. Значи още 2.
се обиждат, ще ми кажа мотивите. Да, добра корекция на таза. Това беше от нас, златната тренировка. Имахте Михайла като модел за женската аудитория или за начинаещата. Аз показвах по-сложните вариации. Придържайте се към тази структура, минимум 3 серии, максимум 5 серии и правите това, което е за вашето ниво. Трябва да го определите с опит, трябва просто да се пробвате и да прецените кое ви се получава по-добре, кое не чак толкова добре. Променяте начинът, по който изпълнявате упражненията, времетраенето, в което се почивате между серии и напишете в коментарите как сте се почувствали и дали искате да видите различно ниво на златната тренировка. За мен това е златна тренировка, защото наистина ви подготвя физически много добре, най-вече горната част, както можете да видите. Тениските ми Calisthenics Workout Dead or Alive са все още в наличност. Може да поръчате от Instagram страницата The One Workout, която ще сложа и в описанието. И да, ако някой иска, имаме син цвят, с който бях от самото начало. Махна се тениската, защото октомврийския вятър в София е доста приятен, доста топъл все още, не е студено. Направил съм потници, аз лично съм ги изрязал. Ако искате потник, също така може да ми напишете в страницата, когато се поръчвате, че искате да е потник, а не тениска. Имам все още някой друг размер S-ки, M-ки, L-ки, XL, така че без значение колко голям или малък човек си, имам размер за теб. Това е всичко от нас. Очаквайте друго видео, където ще се пробвам на друг вид спорт, който е карате Кюкушин, заедно с световен шампион по карате Кюкушин в България, в Америка и в цял свят. Очаквам ви. Благодаря, че останахте до край. Peace!